Днес ще си говорим за нещо скучно, но много важно. Системата за финансиране на партиите. 20 години след като беше измислена така, че да има честно финансиране за партиите, поведени от популизма на шоумени, министър-председатели и кого ли още не, днес обсъждаме дали един лев на глас ще стигне за нормално функционираща политическа система. Отговорът е ясен, не, няма да стигне. Но какво правим от тук нататък? Ще е по-честно, може би, ако фирмите могат да си купуват партии. Не, няма да е по-честно. Тогава отново плащаме ние. Дали ще през цената на хляба или през данъците, ние плащаме за партиите. Единственият проблем, който не беше разгледан в целия вече едномесечен дебат, е защо партиите не си събират членския внос. БСП, милионната партия, едва събира 1 милион лева. Нима членския им внос е 1 лев? ГЕРБ, управляващо от 10 години партия, има членски внос от 2 лева. Защо има партии, които не събират членски внос? Защо има партии, които се издържат с какво ли не друго, но не и с политика? Това е важният проблем. Тогава, дали субсидията ще е 11 лева, 11 евро или 0, ще е много по-малък проблем. Но всичко ще е честно.